Houston. Ay, Pugliniwe, Kifo, Zanche, Vicky, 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 Tukarisi, Tukoima, Kajimi, Uzano, Pugliniwe, Vicky, Vicky, Zanko, Kikoti, Kaji, Molete, Ugurimi, Vicky, Uzanko, Uzano, Jimide, Vicky, Vicky. Но днес не, аз имам такова, ще взема ми да звънчам. Узанко. Тук ли си? Какво има тук? Тук ли си? М? Тук ли си? Плакал ли си? Какво? Не, това са лиги. Не, по ръката има лиги. И да си плакал ли си? Виж пак очите, кои са червени. Бе, лиричка им, ето. Лиричка. Хайде погледниме. Какво? Занче, Вики, Вики, Вики. Тук ли си? Какво има? Кажи ми. Зано. Погледниме де. Вики, Вики. Занко. Какво ти е? Кажи. Моля те, отговори ми. Вики, Занко. Узано, кажи ми де, Вики, Вики. Мърдни се, не, не, аз имам такова, ще вземам и да звънчам. Узанко. Тук ли си? Какво има тази? Тук ли си? М? Тук ли си? Добре. Ето спинката си. Спинкаш ли? Плакал ли си? Какво? Не, това са лиги. Не, по ръката има лиги. Не, си плакал ли си? Виж пак очите, кои са червени. Бе, лигичка, ето. Лигичка. Не, не бе, лата. Не, не бе, лата. Не, не бе, лата. Хво
Кой ме на очичките? Я? Майко, че. Какво има? Майко. Чакай, чакай, ето, ето, ето. Ето я. Виждаш ли? Да. Направо, че е много червено, я. Ще продължат да цъкат си. Искаш майка ти да е тук? Така да спиш? Не искам за мен. Не съм тук.